Установете в себе си отпуснато състояние на съзнанието. Заедно визуализираме една ярка бяла колона от светлина, която се спуска от галактическото централно слънце през телата ни в центъра на Земята. След това тази светлина се издига от центъра на Земята и преминава през телата ни обратно към галактическото централно слънце. Вдишваме тази светлина в телата си и я издишваме в обкръжението си. Осъзнаваме, че сме същества от светлина и като същества от светлина ние се свързваме помежду си в кръга на нашата група. Заедно дишаме светлината като едно същество от светлина. Сега призоваваме присъствието на виолетовия и изумрудения пламък да преминават през нас, да ни защитават, да изчистят всички отпадъци, всички аномалии и негативни енергии, съхранени в телата ни. Продължаваме да визуализираме как виолетовият пламък и изумруденият пламък пречистват всичките ни тела. Свързваме се с Висшия си Аз, с нашето Аз съм присъствие, с Плеромата, галактическата богиня, с възнесените същества и с кораба майка на флотата на Аштар високо над нас в стратосферата, както и с същества на светлината в Шамбала, Агарта и движението за съпротива.
Призоваваме присъствието на всички възнесени и невъзнесени позитивни същества, които работят за планетарното освобождение. Свързваме се с тях в една мрежа от светлина. Можем да си представим тази мрежа като мандала на цветето на живота в различни цветове на дъгата. В златна светлина, в изумрудена светлина, сега си представяме, усещаме и преживяваме едно огромно космическо ангелско същество от галактиката М87. Името му е Аеа. То обгръща цялата ни слънчева система с енергиите на космическата любов. Той изпраща любов във всички посоки. То се простира от хелиопаузата навън към ръба на облака на Уорт, който е на разстояние от приблизително една светлинна година. Визуализираме неговата сферична форма. Визуализираме и усещаме как този пухкав облак от виолетови и розови цветове излъчва чиста любов. Красиви плазмени нишки, изпълнени с високочестотни енергии на любовта, простиращи се и достигащи нашата слънчева система. Призоваваме това ангелско същество и активираме неговото присъствие и енергия, като повикваме името му 3 пъти. Аеа, Аеа, Аеа. А сега вдишваме присъствието на Аеа в сърцето си. Нашето единно сърце в средата на гърдите ни. Молим това ангелско присъствие да активира и изцели въплатената ни душа и да активира нашата тимусна чакра, горната ни сърдечна чакра, висшето ни сърце. Вдишваме тази високочестотна енергия от чиста любов в нашата тимусна чакра за известно време. И освобождаваме във виолетовия и изумрудения пламък
цялата негативност, която се съхранява там. Всички аномалии, всички наши тревоги, всички наши страхове и съмнения, всичкото страдание, болка и тревожност от това да бъдем уязвими и несигурни. Можем да поставим ръката си върху тази област и да дишаме така за известно време, докато не почувстваме, че всички отломки и напрежение са освободени и трансформирани и че сме се освободили от всички тежки енергии. Сега остават само божествената, безусловна любов, прошка, безкористност, баланс, мир и радост. Нашата димостна чакра вече е излекувана и може да се слее с нашето единно сърце в центъра на гърдите ни. Продължаваме да вдишваме чистата любов на Аея в нашето единно сърце и да издишваме тази любов в обкръжението ни, в нашата група. Ние сме все още тук, седим в кръг, дишайки в единство, в чистата любов на Аея. След това ние разпръскваме тази чиста чистота на любовта на Аея от нашата група навън в целия град, в който живеем. Цялата страна, в целия континент и в цялата планета. Сега разширяваме тази божествена чистота на любовта на Аея в бъдещата Земя. Визуализираме и преживяваме как честотите на Аея се простират през времето в 2026 година и отвъд, като изцеляват всички негативни събития и възстановяват положителни времеви линии. Заменят всички изкривявания и отклонения с божествени проявления.
прекратяват всички войни и страдания. И укрепват времевата линия на Възнесението. Виждаме времевата линия на Възнесението като златна река, течаща в бъдещето, носеща само щастие, любов, изобилие и мир на земята и човечеството, виждайки как събитието се разгръща и окончателното освобождение от всичката тъмнина. А сега можем да визуализираме как чистотата на чистата любов на Аея прониква в нашата бъдеща лична времева линия през 2026 година и отвъд. Визуализираме желаните събития и най-положителните проявления в личния ни живот през 2026 година. Визуализираме, усещаме и преживяваме нашата лична положителна времева линия в много детайли. Вдишваме нейната енергия в сърцето си и издишваме тази висока честота в това време и пространство. Вдишваме също така най-високата честота на времевата линия за нашата планета в сърцето си. И издишваме тази честота в това време и пространство за известно време. Сега визуализираме и се свързваме с много високо ниво, с нивото на космическия будичен план. Визуализираме, усещаме и преживяваме как космическият будичен план излъчва енергията на космическата любов. Визуализираме и преживяваме как тази енергия тече в мултивселената през всички планове на творението. Визуализираме как космическото сърце се отваря на всички обитаеми планети и другаде в мултивселената.
Така да бъде и така е. Победа на светлината и благословения на богинята.